Честит ден на буквите и най-вече на новата буква Л, която безмилостно измества традиционната Л, явно доста скучновата. И така улук става улук, улов става улов, лале лале и България България. Новото нормално лесно може да се пренесе във всяка една сфера от живота, включително и здравето. Лека по лека започваме да свикваме с сигналите, които тялото ни праща, защото възрастта е виновна, стресът е виновен и така нататък. Но днешният фокус е щитовидната жлеза, защото утре 25 май е нейният световен ден. И е абсолютно нормално да се будим сутрин уморени, след обед да ни спада енергията, да имаме проблеми с теглото, храносмилателния тракт, да усещаме липса на концентрация или раздразнителност. Само че, както езикът не се разваля за един ден, така и щитовидната не започва да страда внезапно. Това обикновено се дължи на липса на сън, хроничен стрес, хаотично хранене, енергия от кафе и сладко, недостатъчно движение, отлагане на грижата за себе си, за следващия понеделник, следващия месец, есента до година. И някъде в целия този преход могат да се прокраднат нереалистични очаквания, че една добавка, един режим, един детокс, 2 бразилски орехчета на ден ще поправят състояние, което е отглеждано години наред. Хубавата новина е, че както езикът, така и организмът могат да се подобрят, ако положиш нужните усилия. Както можеш да се научиш да казваш буквата Л и да използваш запетай и пълен член където е нужно, така можеш да укротиш симптоматиката и да изградиш ритъм, който да работи за теб спрямо твоите нужди, а не спрямо чуждите. Аз съм Евдокия, нутриционист и горд приятел на Хашимото от 2008 насам. От 27 до 31 май ще проведа единственото за тази година издание на специализираната онлайн работилница в подкрепа на щитовидната жлеза. В 4 срещи на живо ще си припомним каква е връзката между черния дроб, храната, храносмилателния тракт, надбъбречните жлези, репродуктивната система, имунната система с щитовидната жлеза и обратно. Подготвила съм и доста подаръци, един от които е индивидуална онлайн консултация, която ще проведем след като преминем през цялата информация. Така ще имаш ценната възможност да изградиш личен план на действие, който съответства на твоята индивидуалност и твоята уникалност. Пълната програма и начин на регистрация ще намериш в линка, който ще споделя към това видео. Щитовидната жлеза не иска магически решения, а по-добри условия, в които да функционира. И може би това е моментът да спреш да отлагаш грижата за себе си, докато тялото ти не започне да говори още по-силно.